Избрах си жонглирането с обръчи, защото искам да се науча да жонглирам първо, без значение с какво, и второ, защото знам, че тук имам шанс да науча. Всичко е в мен. Затова избрах тези рингове. Побързах, за да ми е сигурно. Бягам от художествена гимнастика, от бели ден, скачане на въже, и затова си избирам номера, за които имам шанс да ги науча и да се справя. Сейчас покажу, что будет делать. Ами тук ще се издъня вече, със сигурност нищо няма да се случи. За пореден път ще трябва да се боря с гравитацията и нейните неясни все още закони. Я думаю, это самый сложный на этом проекте вот жанр жонглирования. Още не мога да усетя как да хвана обръча, как да го фърля, колко високо. Всичко е значение тук. Надо спокойно стоять и жонглировать часами, часами. У меня ушли года, у него попробуем за неделю. Моя проблем е, че съм много бърз. Първак съм такъв, а тук трябва бавничко и спокойно да действаш. И точно. Това е точна наука. Хорошо. Он на меня смотрит и старается меня слушать. Предстоит нелегкая задача. Вот, но надеюсь, получится. Хорошо? За сега съм песимист, но би трябвало да стане. Няма как, все пак имаме 5 дена. Вот, я сюда, я тебе. У него стало получаться, на удивление я не ожидала. Тя работи в цирка на Юрий Никулин и руската школа наистина е номер 1. Тя буквално за часове ме научи да правя неща, които казват, че много седмици трябват. Он еще не может ловить все кольца как надо, он их подкидывает, они часто падают, но иногда уже получается. И с лекота ме научи, аз летя след дисковете си. Ванка, само да ти напомня, че номерът жонглиране не летеш. Ако ти помага, прелети там 3-4 метра, но не и повече. И не забравяй, че Чичо Сашо гледа. Айде успех! Дами и господа, аплодисменти за Иван Звездев!
Аплодисменти за малкия голям човек Иван Чернобелия Звездев. Иване, виж, за пореден път всички са на крака. Иване,